Здравейте хора, аз съм Павел. Здравейте хора, по-добре да клекнем. Да, аз имам Ние сме Павел и Ще ви Давид. застрелям. Да, аз съм Павел. Аз отивам да си взема слорда. Аз съм Касворд. Ето, ние сме в момента на върха. Ако се чуете как сме на върха, сега ще покажем с един чит. Точно чит. Така да тя ще скачам. Тук. Скачай. Намалила. Думшала. Забавно на чиста. Ти къде си? Бумшала, бум. Скочих от върха. Да хората им показвам как се скача. Добре. За малко, аз отивам на върха кошка. Аз за малко ще да бъда на върха. Между другото, IP-то на сървъра ще бъде в коментарите. В описанието, ей. В описанието ще бъде. В описанието, не в коментарите. Коментари, ко знаеш? Ко речи? Знак. Знак. Идваш ли? Ще правим ли нещо готино? Аз съм на върха. Ще правим ли нещо готино на клипа? Знам, аз ще ям. Ама няма. Аз ще джъмпя. Аз ще джъмпя извън PvP-то! Джъмпих извън PvP-то! Хода да чуркам. Хора, той не струва. Идвам при вас. Той дори не даде на пауза клипа. Но не се бойте, не бойте се, аз идвам. Бумшала. Слетях много на високо и не стана. Хора, ето ме. Той къде е почнал? Виждате ли ме? Тук съм, хора. Да. Той се разря и не пусна клипа. Аз ще джъпя направо извън PvP-то. Аз не искам да му убия. Аз не джъмпа. Бумшала, бум. Мисля, че спална е красив. Идваш. Бъга толкова много, че прескочих честа. Аз знам как да се кача много лесно. Бия някакви хора. Къде са тези хора? Някакъв по-слаб от мене. Къде са? Арева, като си извади даймънд, няма да си толкова шеготи. Аз да бъда Diamonds. Не, тук е бастрон. Ти къде си? Бъда Diamonds и почвам. Почвам. Той ще уби. Не може. Кой ме уби? Това е Крис. Мисля, че вземаш айтем. Искам ми този да го убия. Аз ще бия с кости. Не, ще бия с меч. Да, бига. Бил, умрех. Аз го убих. Жив съм. Кой за айтемите? Ще чакай, аз ги... Шала, бум. Аз взех ето и. Кю, аз взех и тези неща. Не ми трябва. Той има... Хора! Искам... Не. Запали ма. Жив съм. Аз ще убия този. Аз ще убия Хари Потър. Аз ще го убия. Аз го убих. Не, това ще... Този малкия ще умре. Аз съм пак да скачам на честа. Ама хората трябва да покажем нещо интересно. То е интересно да скачаш. Да, ама трябва да си ля. Бъгва. Аз ко съм включил толкова дълго, че то с интернет, то с Майнкрафт, аз всичко съм включил скайпа. От включването, то май от хората. Да, от хората, от всичко бъгва майка. При мен понякога ми бъгва. Да, мен си че... от сървъра. Мен се че. Дитко аз имам 6 голта, ако не знаеш. Да, стига, да. Ама не се го изпека. Не, толкова го изпека. Нямаш кол. Той едва се изстрелваме, който е. Бъгва! 64 човека онлайн. Те доста малко. Това е доста малко, пък бъгва като лудо.
Аз чакай. съм на върха. Как не можах. Ме трябва малко да ми се успокои. Между другото ще дадам на моите папагалчета 2. Бият ли? Аз не съм теглил пари между другото. Аз ще ходя да тегля. Мен да пия вода, ако някой не знае. Тя съм на меча. Да пиеш водка. Чат пишат. Не се ли Чат, напи? в чата пишат. Защо постоянно трябва да ми казват всичко? Аз трябва да ми казвам всичко. И що да е така? Като не иска, че... Никой не ти пише в чата. Нещо да кажа. Защо имам 55 минути? Да, бе, те са много нереални. Тук махай се, искам аз. Добре, за 30 минути съм стоял. Павче, лягам си. Що е? Чакай, на хората, бе, чакай да свършим клипа, бе. Няма. Умник, клипа свърши. Да свърши клипа. Колко минути стана? Още 4 минутки. Ти го завърши. Не, без тебе не завършвам никакви клипове. Завършваш. Ай, чао. Завършвам рядко. Не, Дитко. Айде, 3 минутки. Да, май са наистина 3. Чао. Да, 3 минутки. Чао. Трябва да си лягаме 3 минутки, колко са от клипа. Да, Дитко, защо трябва да сме сами? Вместо като може да бъдем заедно. Чао. Утре ще си говорим пак, утре е събота. Чао. Утре събота, може да снимаме. Ами хора! Останахме сами. Давид го няма. Че съм да се пожаля. Скамат. Че купиш той. Добре, да пишем лека. След малко ще пишем бай-бай YouTube. След малко ще пиша бай-бай YouTube. След малко ще пиша бай-бай YouTube, защото бай-бай YouTube трябва да бъдем. Айде, 2 минутки. Ако не осъзнае където и зомби, може да се побъркам. Може да побъркам, няма да застъпна, че съм някакъв побъркан дет. Ето, това исках сега ще направя едно нещо. Това е много красив спаун. Това е един от най-красивите спаунове. Вижте сега. Вечеря. И аз мисля след малко да свършам клипа. Ще покажа нещо интересно. Аз мога да губя, ама не искам. Fireball. Има скелетен така, ако има ще са кефи, ама като няма. То са много топ. Да го бях го ударил с... Еврата тук да включа малко. Скажеш, майто се ударя. Ще го убия, брат, не се замесли с мене.
Казвам, малко ще продължа клипа. С малко ще кажем Бай. Между другото, тук ми се остави голда. Ето я едам. То скроса за месец сменя днеска. Нещо на мен, на него не му е ден. На няма е ден. Кой да пуснем? Нека той да победи. Да. Мисля, че е така. О, бе. Къва, бе? Малко така разбиване се получи. Ако бива, то да се махали нещата, имам много тъпити неща. Още неща. Така се случва, хора, убиваме. Аз го убивам най-много. Що аз убивам? Имам много готини неща, убивам, защото май кефи да убивам. Фак. За последен път ще завършим клипа с... Без да ви това. Айде, още път ще ставам по-добре. По-добре. Завършвам клипе. Така. Само да погледнем на нещо. Би казал бай-бай. Бай-бай, YouTube. Бай-бай. Бай-бай. Чао. Само да проверя кое скопче. Оп. Бай. Бай. YouTube. Чайте, бай-бай. Чайте, YouTube. Нещо съм приказна. Чайте, докато нещо друго не се е уверил, да казвам бай-бай. Чао, чао.